всичко мене чака. А това, а онова да оправам. Уморих се. Додох тук вчера, прекопах и вашите ягоди да ги оправя, че нямат време. И Гошо вика: майко, можеш ли да топиш мъста? Реко: не може. И снощи викам... Затова ние топиш сега, тя сама се топи. И викам: Отбради се като те снимат. Рошава е. Много е къдрава. Не, трябва да му пострижат. Нали? Какво да правя? Айде, рекоша, от Заран Додо, в 9 часа бех тук, баща ти вика: ти не си спала, реко: мен съм ме лови. Да дода, реко, да вършим работа. Добре, ама докато той оправя това, онова, главата чистеше, че огъня ми да горе да припува. Аре де, стани де. Чакайте. Аре де. За какво ходи на това пело, пак не мога да станеш? Аз за какво? Ами нали так дигаш да видиш зайче? Не? Дигаш да видиш зайче. Погледай ги. Къде отиваш, Марти? Да отидем на улица да бъдем... Какво ще правите? Ще спасем на